Здравейте, много ни е драго да се срещнем тук Здравейте, на терен. и на мен ми е много драго. Здравейте. Първо да поясня, че Светослав е лютиера, майстор на инструментите. Аз съм обратното, съм майстора, който прави озвучаванията за инструментите. Чудесно, значи сте прекрасен екип. Страхотен. И тандем. Да. Господин Ковачев, музиката съпътства живота ви така до събора в Копривщица и алеята на занаятите. Какво ви доведе тук? Аз съм започнал като дете. Първото ми участие в този събор беше в далечната 1976 година на втора детска естрада на Войводенец, където спечелих златен медал за изпълнение на гадулка. Следващото ми участие беше през 1981 година, също златен медал. И през 1986 се явих да свиря фолклорна музика не от моята фолклорна област, аз съм от Габрово, а отидах на кастинга в Брезник да свиря шопска музика. И бях с фалшиви документи от село Дивотино, читалището на село Дивотино. Те ми направиха шопска носия, опинци. Беше много забавно. Имах документи, че уча в средно минно училище град Перник. Аз учех в Семил, град Котел. Но музикалната подготовка, професионалното обучение си е проличало и са ви хванали. Не можаха да ме хванат, защото попаднах случайно в филма Огънят, който спечели няколко международни награди и после ме издирваха Държавна сигурност, за да участвам в втора серия на филма Огънят. Господин Митев, към вас пък въпрос. Какво е важно за създаването на всеки един от вашите инструменти? Доста неща са, които са много важни. Най-важното е желание. Да имаш доста познания във връзка с изработката на музикалните инструменти. Да познаваш дървесината, с която работиш, но най-вече се изисква сърце и душа. Откъде научавате занаята? Занаята ми е предаден от моя дядо. Бях доста малък, на 11 годишна възраст, когато започнах да се уча. Тогава и почина и моя баща, той, който също правеше народни музикални инструменти, Николай Митев. И нали, дядо ми беше обучил него, нали, беше се успокоил, че има на кой да предаде занаята, но така, като се случиха нещата, нали, нямаше на кой и аз бях насреща. И от 11 годишен съм в работилницата и започна да ме обучава да правя музикални инструменти и по-специално тамбури. Има ли инструмент, който сте създали и има особено значение за вас или някаква интересна история? Ами, доста разнообразни са инструменти. Покрай почти всеки инструмент има истории. В смисъл, то е неизменна част от как да кажем, от човека, от музиканта, нали, който предава чрез инструмента си значението като музикант, като човек. Господин Ковачев? Доста са нещата. Няма да ни стигне предаването, ако трябва да... Да разкажем всичко. Да. Господин Ковачев, по какъв начин пък вие помагате на инструментите да звукнат? Аз волю-неволю, освен инструменталист, станах напоследък и лютиер, защото тези електронни системи, които вграждам в народните инструменти, за да съответно да хванат качествено звука, се налага да ги вкарвам в самото магари на инструмента. И сега днеска 3 дена ме питат на събора: ти ли изработваш тези качествени магарята? И аз казвам да. Аз съм се учил като студент в Пловдив. До академията имаше една малка лютиерна, светла му памет на големия бай Йоско Пешев. Той правеше цигулки, чели и такива неща. И той от А-бето ме учеше да правя такива магаренца за цигулки най-напред, защото аз учех класическа цигулка. И дори ме снаби с много качествен материал и ми заръча: Ванка, след 15 години ще го ползваш, толкова
е нужно да изсъхне. И сега след 40 години го ползвам вече ефективно и ги изработвам. Те са много хибридни, тия моите модели, защото половината изглежда като цигулково, а другата като гадулково. Така просто акустиката го изисква. И сега в момента съм хардуерен инженер, нали, за електрониката и лютиер, за да се изработвам самите там магаренца. Това се казва мощче за цигулка, тамбура, гадулка и така нататък. Предполагам, че и посетителите на събора са впечатлени от визията първоначално на тези инструменти. После имат интерес да разберат и повече за тях. Ами ние носехме една активна колона с безжично устройство, свързвам и тук 3 дена правих демонстрации, като не чак толкова аз давам инструмента на хората, които искат да го чуят как звучи наистина и бяха впечатлени, че разлика акустично идва до гадулката слуша и отива на тон колоната, е абсолютно никаква разлика няма, което така много, много ме затопли душата. Нали? И сега тръгваме. Аз от декември месец започнах тая партида. Тя се казва KTS, съкратено Ковачев Transducer Systems. И вече почти се знае от гидката на всички музиканти в цяла България. И в чужбина. Защото има вече продадени и в чужбина. А вашия тандем с Цветослав Митев как се събра? Неговия дядо, както споменахме, той е, как да кажа, българския Страдивариус за тамбури. Той е първият и наистина гигантски майстор на производството на тамбури. Той е набил цял свят с хиляди тамбури. И тук на първите събори в Копривщица идват американски групи и му търсят неговата кола, къде е, що е, да си купят от неговите инструменти. И той, понеже е по-малък и му зададахте много интересен въпрос, има ли някаква интересна история покрай някой тамбура, аз сега ще ви разкажа една много интересна. Случва се един много голям виртуоз, наш колега Ангел Димитров, той в БНР работеше. Да, дълги години беше там. И бяхме с студенти и понеже аз така съм много близък на семейство Стефанови, и го водя да изберем най-хубавата тамбура. Цял ден дядо Стефан ни изкара 100 тамбури, свирим ни. Ангел, все нещо ни му харесва и към дядо Стефан. Знам го, че ги крие там в Ина Плевня долу, дет за изложби. И викам, вари, изкара една така от за изложба. И той сега зарад мен отиде човека и донесе една. Тя като те погледне си личи, че направо супер клас. Купуваме ни инструмента и слизаме към града. Моите родители имаха една такава битова механичка, хапка, пийка и вече тестваме новия инструмент в реални условия. И телефона по едно време звъни на пожар, дядо Стефан се обажда, Ванка, ти не знаеш какво е станало. Какво е, дядо Стефане? Абе, тята с тамбура, че ви я дадах. Ама вика, грифа целия е разпробит. Скрито скривалище имам, като ходя чужбина и на един шиф си навивам доларите. Вика да ми фатнат дичарите. Такава история не бяхме чували. Как намирате ли тук инструменти, които са ваши на събора, да се представят изпълнители с вашите тамбури, например? Да, има доста инструменти. Основно са на дядо ми инструментите, по-големия брой инструменти, също и мои инструменти. Ами ние ви благодарим и ви пожелаваме да не губите онзи плам, с който вдъхвате живот на инструментите, а пък вие да ги озвучавате. Дай Боже. Благодаря. Цветослав Митев и Иван Ковачев. Ние ще чуем Гралски танц по музика на Иван Ковачев и в негово изпълнение, а вие ни очаквайте и след новините в 15 часа.